Здравейте, аз съм баба Мари, Леля Мари, кака Мари или просто Марето. И съм тук при вас да ви прочета още една приказка от Елин Пелин. Приказката се казва Суетната сврака. Тъжно е на свраката. От 2 дена духа студен вятър и листата на трънливата круша, където е сврачето гнездо, се ронят и се пилеят наоколо. Чудна работа, мисли свраката. Защо падат тия глупави листа? Лошо ли им е тука около мене? Тъжно е на свраката, пък и гладна е. Не се намира вече храна по полето, ни гнезда с яйца има, ни голи мишлета, ни меки боболечки. И повъртя се тя на оголената круша, поскача от клоните и най-после дълбоко се замисли. А вятърът тъй силно духа, че я обръща опашката наопаки. Как не обичам такова пусто поле, рече тя. Омразно! В село трябва да е по-хубаво. И тя се дигна и отлетя към селото. Гледа и тук пусто. Няма жива душа. А вятърът духа ли духа? Свраката кацна на един плет, залюля се и почна да гледа какво има и с непочистения двор. Под сайванта теле мълчаливо преживя. Мързеливо куче лежи на завет под колата и трепери. Под стрехите около петела се сгушили кокошките с клюмнали глави. Глупав живот, мисли свраката. На купещето, дето се хвърля смета, нещо лъщи. Как лъщи? Ах, как обича свраката лъскави работи! Какво няма в гнездото й? Маниста, тенекийка, едно сребърно левче. Но такова нещо тя не е виждала. Той блясък заслепи свраката. Душата й се развълнува. Тя скочи на сметището, грабна лъскавия предмет и отлетя право в гнездото си. Остави тя лъсковото парченце и почна да го разглежда. Кръгло, гладко и в него се вижда самата тя. Огледало, огледало! Изкрещя радостно свраката. Ах, от кога искам да имам огледало! И тя почна да скача пред огледалото, да се навежда, да се изправя, да се извръща от всички страни пред него. Ах, каква красавица съм била! Боже! И аз досега да не зная това! Как блестят перата ми! Чудо! Не може да бъде! Аз не съм проста сврака! Аз трябва да съм най-хубавата сврака! Аз съм родена за царица! И зашеметена от тая мисъл, свраката изхвръкна от гнездото си, завъртя се над полето и почна да крещи. Ей, птици, малки и големи, вашата царица иде, елате и се поклонете, глупави птички, носете ми дарове. Събраха се връбците около свраката и се чудят на ума й. Какво гледате, дребосъци? Скоро да съберете всички птички да видят своята красива царица. Сега няма вече птичките, сврако, повечето си заминаха. Викнете орела, царя. Аз съм неговата жена. Къде е той? Защо се бави? Хвръкнаха връбците при
орела. Могъщи царю, ела скоро, викате царицата, свраката. Орелът се намръщи, после разпери криле и се дигна високо-високо. Кръстоса той надлъж и нашир небето. Съгледа свраката и се спусна към нея. Вземи ме, отнеси ме. Защо си оставил твоята царица, най-хубавата птица тук? Орелът грабна свраката и я дигна високо в небесата. А врабчетата, сврени из тръните, гледаха, трепереха и се чудеха. И ето, от висинето почнаха да падат пера. Ситнички, чернички, белички пера от гърдите, пера от гърба и най-сетне пера от опашката на свраката. Какво ли стана? Изписка най-малкото врабче. Навярно, орелът я преоблича в царските дрехи, каза един стар врабец и се засмя.